Народен театър Иван Вазов представя. Препрочитаме Вазов. Цветен май настана. Всичко е засмено. Полето, Балкана, лъскат в зелено. В градините млади, рози разцъфтели. В горските прохлади, славе и запели. Благодат и радост. Празник на цветята. Колко жива сладост вей от небесата. И сърце забравя грижи и неволи. Иска да се радва. Иска да се моли. 170 години от рождението на Иван Вазов.